Естествената красота изисква много грижа. Калций и магнезий за красива усмивка. Цинк за гладка кожа и блестяща коса. Калций с витамин D за здрави кости и красиви ногти. Оптимални дози калций, магнезий, цинк и витамин D само в една таблетка Калмацин Форте. 90% от жените, ползващи Калмацин, са доволни от резултата. Калмацин – тройна сила за здраве и красота. От Valmark.